Аз съм доста ранобуден, ставам почти всеки ден, някъде към 6. Един час чета външни новини, финансови новини, запознавам се с външната преса. Спортувам и то спортувам всеки ден, главно тичам. Коремни преси, тия обикновени неща, не съм в груповите спортове, защото за тях се трябва доста организация. Ако ходя по улицата, правя го доста често, ме спират на всеки 5-10 метра или нещо да ме питат, в редки случаи да ме поздравят, честно да ме питат дали съм още тук, що не съм си тръгнал. Вярно е това, което казват, аз никога не съм вярвал, че в кабинетите на министрите винаги има послушвателно устройство, но там само в тая стена имаше 3. Имам идеология, което много малко политици имат. Някои неща са правилни, някои неща не са правилни и независимо от това дали се налага в момента заради политическата ситуация да премълчаваш нещо, аз няма да го премълча, защото това ми е идеологията и искам натам да вървим. И това, разбира се, ми се отразява на рейтинга, който почти винаги е последен от всички министри. Последната книга, която чета на български, току-що четох Алек Попов, "Нетелесни повреди" се казва, мисля, заглавието му. Той за мен доскоро не беше познат автор, с изключение на Мисия Лондон, и аз сега съм купил цялата поредица. Толстой може би ми харесва най-много. Него съм го чел дори на 3 български, руски, английски, за да схвана по какъв начин в превода се губи или не се губи. Старецът и морето е книгата, която съм се опитвал на 5 езика да чета. На мен руски и английски са ми свободни езици, в смисъл ги знам на 100%, но малко знам испански и с времето малко съм го позабравил, но знаех немски. Всъщност немския ми беше първи език. Чета една много нашумяла в Щатите книга, спечелила Пулицър миналата година, казва се The Swerve, нещо като врътката, може би, която е история на модернизма в изкуството. Как сме стигнали всъщност до модернизма в изкуството. Театър обичам да ходя, но не ходя често. Защо? Защото в Щатите, аз живея главно във Вашингтон, театъра е рядко удоволствие. В смисъл, има театри, но някак си е не толкова популярно. Мюзикалите са популярни, така че съм ходил на различни мюзикали. А в България в началото ходих няколко пъти, но обикновено ме преследват журналисти, като ида в театъра и някакси се разделя малко удоволствието от самия театър и това преди театъра и след театъра, дали ще се говори за финанси и кризи и така нататък. В България ходя повече на кино. Имам са някои любими режисьори, Тарантино, примерно, Куентин Тарантино, Дейвид Линч, този тип американски, да кажем, режисьори ми харесват много. И разбира се, някои по-популярни неща, като Джеймс Бонд. Макар че новия още не съм го гледал, не съм имал време. На мен най-ми харесва класическия джаз, така че като съм сам, слушам класически джаз. Мисъл класически Фицджералд, Дюк Еликтън, от по-новите Марвин Гей, вече и към по-различен джаз. Това ми е любимата музика. От българските слушам Сигнал и като бях навън и сега слушам Щурците. Обичам живописта доста и може би бих казал, че съм сравнително добър познавач и на европейската, и на американската вече, а и на българската живопис. На българската живопис напоследък всъщност това е едно от големите плюсове, така да кажа, откакто съм се върнал. Любимия ми български художник е Георги Баев. За съжаление той почина преди аз да се върна, така че не го познавам лично. Аз искам да построим още 1, 2, 3 музея в следващите месеци, докато съм на власт, така да кажем. Това радва, другото е преходно, просто ти е работата. Това са снимки архивни от резиденция Кричим.
на царското семейство и техни приятели. Тук може да се види принц Кирил с детето си, цар Борис. Аз искам от следващата пролет да отворим за посетители, така че да могат да виждат хората как е живяло царското семейство. Повечето ценни неща в живота всъщност не се измерват въобще с пари. В смисъл, кои са ценните неща? Децата за мен са най-ценното нещо в живота, да. Здравето може би е второто най-ценно. Не съм алчен, нито пък стиснат в собствения си живот. С парите на държавата съм много стиснат, но мисля, че това е предимство в финансовото министерство.